момента се намираме на изхода на град Шумен по пътя за Макак. Тук 2 пъти бе възстановявана пътната настилка, но отново има пропадания. Изкопа на канализацията е твърде дълбок и явно все още не е добре оплътнено. След обхода на днешна дата ще бъде отново написано уведомително писмо. Ще обиколим клон 16, клон 7, който е улица Университетска. Ще минем и през квартал Тракия, улица Родопи, Дидея Гач, Странджа, където имаше също пропадани и са възстановени. Ще минем по булевард Симеон Велики, след което ще направим констатации и ще направим писмо до изпълнителя, в което ще дадем един разумен срок от 30 работни дни през настоящия месец да бъдат възстановени проявилите се дефекти, тъй като гаранцията на изпълнителя за възстановяване на дефекти е 30 октомври 2016 година. Получават се такива вследствие на недоброто оплътняване, извършване на обратния насип с земни маси, не с фракция, и големите дълбочини на изкопа. Те си знаят своята отговорност по проекта и се надявам това възстановяване на отново проявилите се дефекти да бъде вече качествено. Няма да ги принуждаваме с къси срокове, с цел да бъде извършена добре строителната дейност.